Как се провежда автономията, на съвещания описват и училищните инспектори от градовете в Пиринско. Сред учителите е създадена психоза на страх и неизвестност. На родителско-учителска среща учителката по македонски език казва: "Дойдохме да научим вашите деца на матерния им език." Всички присъстващи се смеят. Населението говори чист български език, родопско наречие. Скопският вестник Нова Македония се получава принудително и не се чете. Курсовете за ограмотяване на македонски пропадат. Населението желае да се ограмотява на български. В града не се е открил курс за ограмотяване с желание, защото последните не желаят да се ограмотяват на македонски език. Всички учители са викани от председателя на ОФ в града и им е казано да имат положително отношение към македонски език. Който се чувства много българин, ще отиде за село Бараково. Границата на България е трябвало да бъде до Бараково. И независимо от протестите, властта се грижи да си осигури собствени македонски кадри и за целта изпраща 155 български младежи да се обучат за учители в Скопие, съобщава вестник Пиринско дело. Вестникът обаче пропуска дребния детайл, че те са били под зоркия надзор на тамошната държавна сигурност – УДБА. Те всички бяха в едно общежитие. Там си имаше съответни отговорници. Ежедневно присъствие на хора от УДБА. И така контрола и натиска при тях беше по-осезателен.